Дами и господа, случаят е следният. На 3 октомври 2013 година с решение номер 1656 на Пловдивския окръжен съд община Карлово е осъдена да предаде Куршум джамия, а джамията в центъра на Карлово, в полза на главното мюфтийство. Мотивите към решението. Съдът приема за доказано по пълен и непротиворечив начин твърдението, че към 23-та година и до момента отнемане на фактическата власт след промяната в политическия режим и приемането на Конституцията от 1947 година. Мюсюлманското вероизповедание на общината е била собственик на Куршум джамия. Източник, това е страницата на Окръжния съд Пловдив. Тоест, според законите за реституция в България, по които много хора си върнаха къщи, сгради, отнета собственост, главното мюфтийство също претендира да си върне тази собственост. Това е казусът. Не съм запознат всички книжа и документи по делото. Не знам дали не са представени и други доказателства. Но те са имали собственост тогава и искат да влязат във владение. Ето какви са реакциите на някои от хората, участвали в протеста вчера. Ели Ваташка, председател на Сдружението на футболните привърженици. Когато България е в опасност, всички сме заедно тук и ще я защитим. Това е от вчера, 14 февруари. Изказване пред протестиращите. Искам да ви попитам, в коя опасност е България? Каква е опасността за България? Че един имуществен спор за имущество е решен в съда, че е решен според закон. Ако не си доволен от решението, обжалваш. Ако не си още доволен, обжалваш още веднъж, завеждаш ново дело. Но спорът е имуществен, не е религиозен, не е политически, не е правен. В коя опасност е България? Как така възстановяването на собственост на каквото и да е опасност? Димитър Ангелов, Дучето, представител на феновете на ЦСК. Всичко това е било българска земя преди да дойдат онези. Това е изказване пред протестиращите. Преди да стане всичко това българска земя, е било гръцка земя, сигурно е било и тракийска земя, преди да дойдат онези, българите. Колко назад ще се върнем в историята, за да възстановим собственост? С какво право отнемаме възможността да се заведе по закон, пак казвам, в съд дело за доказване на собственост? Да, точно така, преди да дойдат турците тук, вероятно земите са били български, преди да дойдат българите тук, са били на други. Докъде го караме? До Австралопитек? Безумна логика. Емил Кабайванов, кмет на Карлово. Справедливостта е на страната на Карлово и на българския народ. Очаквам след решението на Пловдивския апелативен съд да жали другата страна. Изказване от вчера. Ако общината в Карлово и кмета държаха толкова на Куршум джамия, щяха да се досега взели, дали да изплатят на муфтийството, дали да одържавят, дали да изкарат необходимите документи, каквито, пак казвам, не съм гледал всички книжа, но не са представени на първа инстанция. Ако беше толкова важно това за община Карлово досега, статутът на тази джамия да бъде решен. Няма нищо такова, няма нито един акт до 2000 година издаден за това нещо. Нещо повече. Господин Кабайванов казва това, но днес той е в коалиция с така наречените реформатори, където е Касим Дал. Бих искал да чуя, като толкова мислят за България и за народа, позицията им общо със своя нов партньор. Касим Дал, който седи заедно с Ердоган, който, ако някой прокарва наистина протурска политика, е свързан с тях, вероятно е той. Те днес са партньори в политиката. Надежда Жиляскова, съдия от апелативния съд Пловдив. До месец ще излезем с решение по делото, казва тя. Нека да ви покажа населението на град Карлово според преброяването от 2011 година. Българи 19 213, турци 600. В Карлово има друга джамия. Те имат молитвен дом, имат храм, в който да извършват своите ритуали и обреди. Ако искането на муфтийството е да възстанови Куршум джамия като джамия, аз не виждам сериозно основание за това. Няма нужда. Не са толкова мюсюлманите в града. А те вече имат храм. Ако мюфтийството се връща собствеността, но Куршум джамия е културен паметник, не виждам с какво кауза се различава от случая на стотици българи, които имат
къщи, паметници на културата, в Копривщица, в Стария Пловдив, Боженци, където се сетите. И са длъжни да ги запазят като такива. Да, техни са, трябва да ги поддържат, дори имат разходи, но не могат да ги бутат и да направят небостъргач, не могат да направят мол. Не, трябва да си остане къща такава. Собствеността е частна, на някакво лице. Но къщата е исторически паметник на културата и не може да бъде пипана, променена, събарена, използвана за други цели. Това, което видяхме вчера в Пловдив, е отвратително. Да нападнеш джамията в центъра на Пловдив, организирано, с бомби, с пиратки, с камъни. Всички гледахме репортажите. И да твърдиш, че го правиш от любов към родината, е меко казано неадекватно. Патриотизма означава да обичаш своята страна. Национализмът е когато мразиш всички останали. Да мразиш турците не те прави по-голям българин. Да отнемеш правото на един човек да изповядва вярата си, не те прави по-добър християнин. Аз си спомням отлично времето, когато на Великден пристигаха автобуси с учители и милиционери, за да видят дали ние ученици сме в църквата. И ако ни хванеха, не намалявах поведението и изключваха. Спомням си времето, когато за да кръстиш детето си, трябваше да отидеш в най-далечното село и тайно с попа да го направите, защото ако те хванат от партията, ще уволнят от работа. Макар че в Конституцията пише, че има свобода на вероизповеданията. Не искам това време да се връща. В никакъв случай не искам да виждам тези неща. Няма как един демократ да оправдае погрома вчера. Ако не си доволен от съда, протестирай пред съда. Ако не си доволен от дейността на общината, иди питай кмета на Карлово общината какво са правили през тези години, та казуса не е решен. Ако мюфтийството се опитва да превърне джамията в центъра в действаща, категорично ще бъда против. Няма нужда от това нещо, не отговаря на потребностите и нуждите религиозните на тези 600 турци в Карлово. Те имат друга джамия. В България всеки може да строи своите религиозни домове. Ако някой иска да построи ново, включително в Карлово, добре дошъл е. Не е проблем. Това дело трябва да бъде решено според закона, защото той важи за всички. Или се учим да спазваме законите и приемаме, че те важат еднакво за нас, или всеки път ще обясняваме кое е справедливо и ще решаваме с референдум всеки детайл. Защото не може с расистски, антитурски лозунги, пак казвам, турците не са всички мюсюлмани в България, вероятно има доста други, да атакуваш в Пловдив, града, в който аз съм завършил гимназия, израсъл, обичам, да видя такъв погром в центъра на моя град, кандидатства за Европейска столица на културата, и да го одобря. Не е задължително омразата към другите да те прави патриот. Любовта към своите те прави патриот. Една къща, една тухла, една сграда не променя страната ти. И опита да се превърне един правен казус, пак казвам, чисто имуществен спор, в политика не трябва да бъде допускан. В никакъв случай. Аз съм първия, който ще излезе на протест срещу това. Пак ви казвам, представете си, както Истанбул върна в момента за близо половин милиард имоти на българската общност, българите, които са турски граждани там, да излязат 3000 турци да нападнат Железната църква в Истанбул и да я потрошат. Как ще реагираме? Как изглеждаме в очите на хората? Какво показваме с това? Да, това е вандализъм и фашизъм. И няма как да бъде одобрено от никой нормален демократичен човек.